сега, понеже почти съм ги измил вече. С четката, с насрещните движения. И сега ги мия така четката отгоре, той идеално си влиза в каналчетата. Вече свършена основната работа. И една втора страна. Едно такова вкидаване. Изтеждане, което оказа, че ако закарам горната част на къщата, където е много топло, даже няма нужда от потушаване да наранявам етикет. Оказва се, че тази операция може да спестим потушаването с кърпа. Става, когато е студен. Няма опасни капки, мапки, няма проблем. И така. Сега да видам, да ви покажа къде ги суша. Най-просто е така. Слагам тук. И тук си съхнат идеално. Просто идва едно такова студено течение. После ги занасям нагоре. И най-общо това е технологията на миене на много плочи. Защото много нещо. Просто имам да мия цяла нощ тук. Ето. Не е спешно, но поне е забавно технологията. И така. Другия въпрос ли е отговор, защо ги мия тия плочи? Ами, то верно, че винила е вечния носител, ама аз тия плочи не ми трябва чак толкова да си манящина си събирам плочи. То това много тежи. Абе, ако ми подаря, някой ми дава, някой си ги купувам. Цени почват от 3 лева, 5, 10, по-скъпи, нови от 65 лева нагоре. Но мене ми трябва да си слушам тая музика от винил. Даже сега вземам специален грамофон, с който ще я свалям. Имам такъв по-стар модел. Свалям с него. Трябва ми една по-хубава звукова карта. Защото ползвам тая, която е за студийни записи. При нея вкарвам моносигнал, правя го на стерео, но това е изкуствено. Идеята на стереото е обем да има звуковата среда. Но трябва да се записва едно към едно. Хубава звукова карта, стерео, всичко так, так, так. Ще показвам и по-малко технологията. Идеята е да архивирам записите. Защото идем някъде, може си ги вкарам в блок, на карта да си ги имам, с джубове в ръцете. Так, пускаме и слушаме музика от винил. Сега си пуснеш грамофона, това е ритуал вече. И този процес е много забавен. Това ми е просто нова мания да слушаш истинска музика, защото грамофонната плоча отразява точно идеята на изпълнителя. Тя е идеалният носител. Приятна вечер, маняци на винила!